Здравейте, отвеждам ви в една къща в град Априлци на един доволен клиент, който след изпълнението на грубия строеж ни се довери да изпълним и довършителните работи. Сега ще влезем вътре. Направена подготовка за гипсова мазилка по стените. Бетоновите елементи са грундирани с бетон-контакт, останалите туклите са грундирани с дълбок проникващ пункт. На прозорците са сложени аплайсни. На тавана сме изпълнили гипсокартон. Сме запълнили фугите, впоследствие ще бъде шпаклован целия.